de propus chestia de asta. Ca ce dimineața. Сега ще продължаваме Егорс. Бем. Добре. Този е много странно. 3 часа гейминг. Женски скин. Той сервер лаги повече отколкото очаквах. Нека да легнем, защото thank you.
Оскин, разбира се, от една игра се бъдна и са останали Бронт и Аран, който сме събрали гол, който малко по-пълно. Така че,
prima promotion. Bine. Сега да я поръвам. Добре. Здрасти. Здрасти. Съгласен съм. Боже, то съседна обочина. Добре, ми е кошевна. Би трябвало сега да се чувам. Да. Добре. Така. Отново съм тук. Та ще се променя аудиото, защото се беше бъгнал. И сега ще ви покажа най-големия бъг в тази игра. В един сервер. Първо мога да правя каквото искам. И най-странното е, че това е... Егорс, както виждате, тук пише. Егорс, влезе играш Егорс. Най-странното е, че от една игра, тогава спрях сървъра и броните и всичко, което имахме, остана в нас. Мен останаха тези неща.
Et ça, si tu l'as, donne-moi un snap à la neige. Tiens. Même, tu me dis quoi? Moi, je. Bă, continui de zbărăm, brzo, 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 brzo. Nu tocă, eu mă neac, continui. O, te tocă, zbă, ne, pălă, ne. Miru prot. Това да ви кажа е най-тъпто име, което съм чувал. Се едно да се кръща Бол прот. О, не забравяй да кажа, това съм аз Бол 124 и днес стримаме на Майнкрафт, както виждате в сервера Госмака. Много интересен. Интересен сервер. Бе, имаме 10 секунди, да съм се паднал с някой хубав отбор, свестени хора. Така, готово скаут. Не, мога пак да ви обясня, ако не сте чули, при това обяснявах. Китовете, тези трет са стартер китове. Тези другите бяха за плащане и играта, когато ви казах, че са бъгнат, ако има армор, тогава се бъгна и китовете можеха да са безплатни. И аз така си взех всичките. Бе, но пак си сме на китайския мод. Ако искате повече от мене, най-добре е да се абонирате. Ще ви излизат известия всеки ден, когато аз стримам. Аз стримам почти всеки ден. То по-точно всеки ден стримам, да. Все пак аз не съм толкова заед. Добре, така да търгуваме с вилиджера. Прекрасният ни вилиджер. Така, добре, това звучи добре. 14 блокчета. И ще ме последните на мета, ако продължаваме така. Но все пак. Все пак е нещо. Добре. Тук има големи хакери, да знаете, които много бързо и флайват. Просто хубавата игра става една тъпотия. Казано с нецензурен език, съжалявам. Но просто става много тъпо, защото няма с кой. Нали, идеята за него е да, да победиш, да имаш тактика, а то тук нищо не се получава. Но все пак е доста интересно, когато няма хакер. Да. Примерно аз съм виждал ютубери, които пак си хакери. О! Смях се на много малко. Ако изпият пит пошънката, дали откъде не, няма малко скучам. Трябва ми по-голяма височина. На един път в една игра, когато бяхме играли аз и един мой приятел от училище. Тоест ни, с него се познаваме от детската градина, но... тогава това, което бяхме направили, играхме на джихадисти, така да си кажа. Чакайте, да вземем дамато. Добре, имаме 6. Добре, започвам се притеснявам. Чакай си малко. Добре, този от нашата ли е? Добре. О! Този не е от нашата. Е, ху! Правим малко килчета. Добре, аз съм ли лов? Добре, значи тази от нас. Добре, още две ми трябва да запуснем дома генератора при нас. Дяй се да не умра, после ваше обвинявам. Добре, още две, моля. Генератор е прекрасен. Още едно. Да, може ли. Йей! Мой прекрасен генератор.
بجد ده رشم لي عاش يا رشم. دي عم كده يا عم سجلهم برنامج تمام. شك شك كام هتكلم بيرنيك ايه نو انترس نما كام ايه ممكن اقول له ده من جنراتور Тазко направим втори. Пробвам. Тук за сега започваме да се развиваме. Така както казват другите, килим играта. По-точно я килим направо. Нямам хак, добре. И да можеш да мина по тъй локче. Сега докато играем. Тоса-са. Събираме 15 за пънч единичка. Може да събираме 3 извина. Няма смисъл, че. Спакът сме са нито развили. Читър. Така. Интересна работа. Събираме дома. Сега да разгледаме кита скаут. Както ви казах, това е стик шарпнес. Ей, не ми кради диамантите, ей! Както викам, това са сини картофи. Бе, имаме един стик шарпнес двойка. Speed potion 40% плюс speed. Тук имаме две пак, които са сплаш. И общо взето това е самия кит. О, добре. Може да съберем още 20 малко. Що така може да съберем за... Ако събера още 3 излише много. Обаче нямам какво да правя за толкова време. Пак не искам да им давам много нея. Добре. Мога да се огради. Нали? Би трябва да мога. И добре, това стана ограждане. Перфектно. Вижте колко хубава форма взема. Да, вече започвам да се притеснявам. Зеленги няма, син с основна зла. Само всъщност ни сме с тъй много хора и розов и жълт. Чърни се стрима. Люцина. Бе, вижте сега, извинете, ама какво е това име? Крушка. Кой би се кръстил крушка? Сега аз кръстя лампа. Още 12. 13. Не, че аз не съберем толкова. Като си извадим 15, остават още... А, има може 10. Дали така някой ще бие? Бой. 9. Така, добре. Бой. Бой, бой, бой. Имам 29, аз събирам 35, мисля. Кифличка и крушка. Това пък не е страшно. Странно. А, защо много съм просто? Така още един и още 12 съберем.
Ето метко беге на бача. Прави 2 кило един сред друг. И на различни места, това не е срамото. Бе, още 7 дома ми трябват. Имам фулсет. О, кирчета нямам. Ай, за кирка по-ще събрам. Сега, още съм. А, за кирка имам. На мен не ми трябва меч, защото вижте. Издете това на нас е повече демедж, колкото дума меч. Това има шарт на двойка стик. И първо много ми харесва ония бък, където аз го наудрях пък на него. Бе, мисля, че бях толкова. 45 дума. Бе, да се надяваме, че това ще ни стигне. Така, първо вземаме лок пънч единичка. Това е пауърено. Това е пънчено. Така. Останаха ни 30, още 20. Аз ще ми трябва още 2 за последната кирка. Така. Така. Вземаме едно. Iron chest plate. Сега ни трябват още 2 дена. Ей, те много са ми оставили, благодаря. 17 сала. Не ме трябваха 12, още 5. Ко ще ги правя още 5? Така, ко ще да вземем? А, да, кирка. О, 20 ли? А! Чи от кога? Готова, бате, ето ти 20. Така, там е вече Iron и Gold най-вече. Най-вече Iron ми трябва, защото трябва да се нахраня, пък ако не се нахраня. Грачи ми каже бай. Може ли? Iron. Бе, с тези 17 ще си направя моркови. Както аз им викам картофи, но оранжеви. Е, защо тръгвам да тръгвам с... Сега кирката. Не. Е, фишен се три, това не е хото. Кирквам. Дайте да се нахраним. Имам предпоследния лук. Е, така спра. Не, трябва ми айрон. Буля, буля, буля. Аз кокошките ти, Николя. Е, втори лево, ето като кога бъде, не, 10 голд имам от чета. О, аз забравя голд генератор. О, да ги паднем. Добре, сега как ще минем от така. Не, не, паднем. Е, аз съм паркурист. И, добре, някой го обрал. Много му благодаря. Хекер. Някой е хекер. Спрях го, ама като има пак хекер. Боже. Бя съм единствения с хубави брони. На, едох са. Трябва ми още айрон. Така, давай да се надяваме, че това ще не стигнем. Нещо, което не казах, е, че Egg Wars развива най-вече PvP. Чакай сега. Развива най-вече PvP уменията. Това за кое ще го харча. Запомисля. Добре, ще го изхарча за храничка. Още малко, 25. Или стек, че сега ще взема. Green money, green money. О, money, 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 бодра. Някак си отидат едно в друго. Имам 43. Една ли не сме? Благодаря, лива сме. Бе, защо животът не е щедър? Добре, имам две дома. То не ми трябва, надявам се.
Мен да си подредим нещата. Спид плошанките тук, така, сплаш плошанките. И оставим. Това са ни стиковете. Тук ще ни бъдат. Голданките. Да, сега ми ще стигна. Смисля. Или да съберем един стак. По-добре един стак. И ще пусна малко реклами, докато събере един стак. Да не мога. Продължаваме, събрахме ги. Стак е 6. 6 са за Golden Epoch-ите ни. Да се направим 3 Golden Epoch-и. Golden Epoch-ите са при This with... Така. Тук ще са ни блоковете. Добре. Сега с това ще направим блокове. С един стак. Боксът са тук. С това си имаме стрели. Се стак стреля. И горе до утра да ни изглежда така. Но може би това някакси. Де, тука? Да. Така не е. Бе, оборудване сме. И бе всичко. За... Това сме забори. Това си чува дали използвам този стик. Може да ми пишете в коментарите да ми кажете кое е по-хубаво, дали да взема стик с шарпнес двойка или направо дълго меч. И то е добре. Такое. На кой място сега? Ще фърля панталонки. Ето ти гащи. Аре още две бочета. Нека си укрепим моста. Това не е важно. Така. Тук. Така.
О, победихме. О, това беше яко. Е, не мога да съм 110 кита. Това е интересно. Пърчки 770. Е, какво беше? 110 път съм умирал с това. Тук има нещо. Не, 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 не. Не мога да съм направо 50 кила. Тук нещо объркано. Ако... Чакай, това е моята статистика. Ако имам пърчки 770, това всеки кил дава по 10 пърчки. То означава, че аз трябва да съм направил само 77 кила от тук, като си купих един за 500. Тоест още 50 кила, тоест аз съм правил 5 победи. Играл съм 37 и 5 съм победил. 51 кила, това не ми се вярва. Бе, ще пуснем пак малко рекламки, докато се свържим с моя приятел. Всички, аз съм BossOf4Pack. Победихме играта миналата и днес сме с моя приятел на Майнкрафтър. Той явно си е сменил скина на Коледа. По случай Коледа. След 5 дни е Коледа, това е много интересно. И добре, кажи здрасти, де! Добър вечер! Така, кажи къде да играем. Да, като ли? Та е малко тъпичко, но... Ми... Тома е аренка, нали? А, не, енде, енде, влез, влез! Не, енде, яко там има няколко отбора. Бе, зелени. О, надявай се само някой да не влезе. Стрим. Честно ли? Аз пак сега играх с един много голям прота. Е, някой влезе. Що? Ама аз им пуснах и дъма генератора на нашите. Той аз се направи.
Две, вися колко хора сме. Вземай билдъра, вземам скаут. Аз със скаута ги пръснах. Добре. Така, този мап не е много познат на всички. Освен ако не сте играли горде. Да. Не е задължително мапа, не са го измислени само те. Те може да се дадат на леба. Добре. Мостаджията. Много са завърз. Добре. От кога хората умрат? Стам на мрата. Давай. Да, виж кой странно има кружка. Точно това обсъждах при 5 минути. Как може някой да се кръсти кружка, след това се кръстя лампа? Да не става дума за water това. Мапа. Аз имам меч. Опа! Жълтите пристигат! Rest in peace, брата, rest in peace. Не, нали ме бутнаха? Да, и паднах! Купувай броня! Направих един кил! Сега би трябва да ми го отбележи. Нали? Моля се. Моля. Йее, 10 парички! Бе, аз чам да ги бия, защото мене мам... Абе, аз ще игра джихад. Чай, тук сега не ми е генерал мостчето. О, сега ще ги прибим тези. Точно ще я направя на един на rest in peace. Арме, не. Паднах, не! Този свят е проклет, този мап е гаден. И аз не бях умирал до сега. То това беше друго сега, те ма бутнаха. Първо затварях нашия, не, наистина. Знаеш какво правя? Аз затварям нашия той АФК да не го убият, затварям го и оня, тък му ще я сложа последното блокче, да не може да му убие, оня ма бутна. Всъщност аз не паднах ми сам, кът тръгнах да ходя, паднах. Бой! Ай, кружка, бой! Боря се срещу кружката. Молеца, бате, молеца, не дей! Аре, паднах от фол демич, умрях. Да, ма той ма бутна, всъщност не е много верно. Не, ако някой се напише голямо име и е хакер, ти докато го запомниш, на мен ми се случи един така... Знаеш какво беше направил? Написал си цифрите и аз докато ги напиша, то му замина, защото от спамене замина името му нагоре, вече не можех да го върна. Давай. Че, аз сега ще ги прибия тези, те са лузари. Ще ги чакам на мощчето. Опа, не са бият. Кифличка. Дай, кифличка ми е много странно ме. Добре, някой те гони да знаеш червен бой. Ще го бия. Ами, гонита. Не, за тебе. Падна. Убил го. Мохи-хи-хи-хи. Не, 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 де! Чак сега!
Добре, аз тебе ли ще гоня? Бягам след едно момиче. Че са? Да прецакам. Вече вземам пироманяк. Давай, те си са честни, пуснаха се вода някак се. А, отстрани, да, отстрани, майс. Те са сини за това. Ето така не е честно, бе, наши, защото ако си, ако го щупим, айса отдолу. О, намерих си Wooden Sword. Някой си е старвал Wooden Sword-а. И паднах. Хванах го и го паднах. И паднах. Аз съм бог. Дай как можеш 50 пъти да ми объркаш името сега? Извинявай, не говорим за Мартин Яворов. Не дей да бъдеш толкова влюбен. А я си ги задръж. Аз съм камикадзе, сори, дръж си ги, дръж си ги, дръж си ги. Ама аз имам да цепя червените дети твои. А, знаеш какво правя? Е, това е много голяма излагация за... Знаеш какво правя? Скачаш отстрани без айтеми и го удръш отстрани. Ма направо си и скачаш от моста. И аз така ги събарям. Те после ми викат хакер. Това, че аз съм по-добър от тях, не означава, че съм хакер. Ма на мен не ме съби... А, чакай, колко ти трябва още? Аз пак взех 6. Ако умра, обаче ще набия тебе. Не, бият са, бият са, бият са! Чупи, бе! Бате, идват! Крушка! Абе, Боби! Майнкрафт търчи, на едно бягам! Едно сърце бягам! Аз избягах! Давай, аз избягах, бе! Това е много хубаво! Отивам на другите! Червените има ли ги? Е, има ги още. Оооо, аляху бор! Това е за каузата, хора! Къде да сме? Ще пуснем малко реклами. И така, здравейте всички, намерихме точно къде да играем. И в момента сме в Power Ranger. Така, имаме 60 секунди да се надяваме. А, някой влезе и ще го убием. Ай, бързо, жълт! Добре, трима ли сме? Синичак, моля са, моля са, моля са. Снежанка. Аре, бе,
пак някъв влезе. Не така ще смелим тимовете. Беста 20 секунди в амулеца, да сме сами. Защото ако играем аз и да Майнкрафта, ние правим брутални комбата. Бе, имаме 10 секунди! Да никой да не влезе, молеца! Аре, бе! Що се скиння? Трябва да си избрах... Избрах си скаут, yes. Не, иско щеш да умреш с нищо. Виж, може да отидем там, където има само грас. Няма да умрем, това ще стане. Паднах. Давай. Добре, аз бях елиминиран от въздуха. Благодаря. Така, повече ако избера скалата, аз съм трамвай. Що това си е хубаво? Бе, айде да митим. А, той мит много близо е. Никой не айде да стреля. Някой моста джия. Кой? Ами той строи яйцето. Твой приятел строи яйцето до сега. Пък и не ходи на мит е там. А, то там ли е мит, бе? Там съседния остров. А, нещо, щяхме да им идем малко на гости. Да пинем по едно китайско чайче. Че китайско. Давай, давай, този постоянно ми кляка, е този много грозен. Ей, кифличката е до мене. Не бе, и бяга след мене, много е просто. Е, не ме вижда. Боже, аз го гоня. Не, не. Бой! Да, бе, аз как шифна и не умря? Коц! Не. Аз съм Дон Кихот. Еми, ай, дай, айди от мен да мине! Джамп! Че, къде ги дропна, бе? Е, ти че ледърчета ли ще ми даваш? Бар... Айрон, ко? Какво? Пръстен ли? Няма са женим, бе, моето момиче. Един падна с дъмато. Давай. Мене да ма колят. Бой, бой, бой. Давай, тази скил аура. Не, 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 не. Аре, бе, тази ма пресрещна е гати екстрия. Инджи китайски са борих я. Бе, връщам се. Имам 4 дъма. Учил съм на грешен остров. Да бе, сега не знам къде се върна. Посрещни ма, че ще падна. Къде ма чакаш?
видях, да, един червен ми се усмихваше. О, имам 10 дъма! Паднах! Ледър троне! Добре, това беше мучкио. Буквално имах 10 дъма. Ангел лавата. Ой, аз искам така. Green money, бро. Да, аз съм ненормален. Умиргай. Бой, бой. А, тото и да, Майнкрафтър, бе. Хапип. Умря с 46 блока. Аре бе, чао гаджикта. И сега ще пуснем за малко реклама да затворим на нашия приятел. Сега разбрахме с него, вече няма да пее чалга. Иначе бой. Да, ще му бие някакъв хапип. Какъв то стиганин хапип, бе? Той ма би с кауч. Падам! Не! Посрещнахта. Маща посрещна отдолу. Сега ако ми кажеш, че падна. Добре, обикаля, аз ще изляза. Да те посрещна. Тос хапип, как губи? Е, на моста съм. Давай си на дъма генератора, не назади! Мишка, айде ръцете на масата. Не! Абе, бай боже, ела! Аз имам 4. Аз ще трябва да спръз малко, ще пусна реклами и моят приятел The Minecrafter, верният ми приятел, но баща ще ме изчака, иначе 8 му се пише. А, син е при нас, да знаеш, казвам. Не! Добре, на малко съм. Идвам да я бия. Знаеш кого, ай чао. Да. Така пускам реклами за малко. Ако сте харесали стрима, абонирайте се за мен.
I feel paralyzed.
Здравейте всички, аз съм обратно тук с моя приятел The Minecrafter и започваме след малко да играем. И къде е Тос? А, ето го! Що излезе? А, ето. Дай си направим едно, един... Може ли да си направим един скриншот, молеца? Шифните до мене. Абе, стига, бе. И гледай нагоре. Не, бе! Добре. Давай. Дай, бързо, бързо, бързо. Праси селфи. Добре, да спамих доста снимки. Добре, запи. Така. То от нашата ли може, че? Ема не е в педа. Ай към мит. Лидъл Трол беге. Лидъл Трол беге някакъв скърстив. Да, да е Лидъл. Литъл. Да, знам. Две трат ми още лучите. Може ли блокчета? Ма ти значи имаш 12 айрон. За тебе. Бой по батката. То си скил аура. Взима ми по половин сърце на хит, на... като му удари. Айде още блокчета, може ли? А, прибива с луден сорт мизирци повече от половината сърца. Да, той излезе.
Там има 5. О, виж, виж, виж. Това се почувства с че скин като мене. Бягай, бе. Тя не е тука. Да, ме е грозно. Он направи скриншот. Да, но от страти отец. Никто на 8 е вътре. Бюллер. Да, я узнал тут. Не, тебя здесь у тиграта. Да. Не, няма смисъл. Шутим там. Няма да убьет. Кеф. Ма да си купим по една голден кътчик, скочим да не умрем. Купим. Купим малко. Няколко. И една кирка купи айрон. Давай. Събери още 2. Добре, бързо. И там откъдето се започва. Да, дай малко голенки.
Ne? Тъй. Умрях. Аз според мен не може. Добре, аз за тогава ще пусна малко реклами. Не, не. Thank you.
съжалявам, ти ми ще избеш заед, много време ще да ни отнеме. Та така, ще играем на арена. Моя приятел ми даде TNT. Сега ще покажа как работи. Така, трябва само да поставим TNT-то. Няма да ви показвам, защото няма да си го загубя. Няма смисъл. Трябва да поставим TNT-то и примерно бокчетата поставим от игра ще се гръмнат, както сега ще покажа на моя приятел. Давай. Гръмя! Сега нека съберем 10 голд и да трудим нашите отношения. Добре, идеята ми е в момента да нагарим нашите, защото останаме само аз. Така че сега гледайте. Стигнаха до мит, нали? Ще ги чакам да ги посрещна подобаващо. Малко голд още. Идеята ми е когато идва някой да идва, нали пускам тенчета и той ще играе минутото и да. Ще падне. Да му чупям 8. В момента се дразня на нашите, защото... Вижте какво правят. С памет генераторите, ако могат. В момента дразня още 3, може да направя още едно тенче. Чакай сега да ги погнем. Оп. Добре. Не. Не мога скоча. Бе, идете ми в момента да я заобиколим без точно те да навидят. Добре, чай сега.
Cosmavaca. Той не ме видя. Това съм много сляп.